Преди три седмици семейството на Вячеслав и Анна бяга от Одеса първо в Силистра, след това към Велико Търново. Обадих се на моя приятел, свещеник от Велико Търново, с когото дружим от 9 години. Това не е човек, това е злато. Ние ходим при свещеника, а той живее на третия етаж и всичко, от което се нуждаем, ни услужва. Семейството не се оплаква, че живее в гараж. Получават и хранителни продукти от местна благотворителна организация. Така ние се свързахме с тях. Набавихме известно количество хранителни продукти. Дойдохме при Вячеслав и Анна, за да ги дарим. Така се запознахме с тях на база на това, че те бяха спуснати от Общинския координационен център като нуждаещи си. Вячеслав е пенсиониран военен, бивш радиолокационен инженер. Той има свое обяснение защо се е стигнал до войната. В Одеса бомби и ракети се изстрелват срещу военна инфраструктура и срещу нефтобаза. Бомбардират се граждански обекти в Харков, Мариупол, Житомир, Ровно. От началото на войната са загинали повече от 100 деца, а 230 са в тежко състояние. Тази война, според мен, е заради ресурсите на Украйна. Въпреки че резултат от преговорите между Киев и Москва до сега няма, Вячеслав и съпругата му се надяват войната да свърши и скоро да се приберат обратно в Украйна.